Здравейте, ученици! Днеска е един прекрасен почти летен ден, но, както знаете, в края на годината трябва да се изпитваме. Вижте, ява на дъската да видим как си. А така, как си, приятел, днеска? Ами, да, бихаме, малко. Тук си ги зацъфтял тия двойчици, трябва да измислим нещо. Ама, аз, да, айде да измислим нещо, че... Добре, айде ще започнем с един малко по-заобиколен въпрос. Коя година? Митко? Е създадена българската държава. 600... Така. 80... Аха. И втора. Как? Трета. Горе-долу го познаваш. Добре, аз ще питам още един въпрос. Така, много, много приятен въпрос. Сами кажи ми, Митко, колко е 3 по 3? 5! Ай, почти! Добре, 9, нали така? Да, е, да, бе, 9. А аз нещо днеска не съм добре с слуха. Да, добре, 9. Аз знам, че ти си каза 9, нали? Да, да, да. Добре, пиши сега. Значи, Челси... Разбира се. Обаче има още много да четеш. Разбира се. И ще ти пиша 5.5. Добре. Обаче имаш да ми даваш другия срок. Значи, пиши ли сега с тия две двойки, едно 5.5, пиши ти 4 за срока. Бетон. Така, добре ли? А, да. А, така. Ай. Така, края на срока е. Трябва да ви разбия мечтите, защото така стават истински хора. Митко, тия две тук е шестици и мисля, че днес трябва да си бетон. Я заповядай. Аз са директно ще... Нали, няма да ти задавам трудни въпрос, защото знам, че си подготвен. Ще ти питам един екзистенциален въпрос, Митко. Я ми кажи са, колко лампи има в стаята? Лампи? Да, виж колко е лесен въпрос, ти питам. 3, 4, 6. Това ли е окончателен ти отговор? 6 като твоите шестици. Да. Значи 6. Еми има една шкафа, 7, а е 2. А е, сега имате момче. Как бе? Еми е така. Аз ти казах, питах да... Ти искаш да възползваш, то следство не става. В този живот днес неща няма. А е, сега е другия срок повече. Добре, така. Всички съм изпитал по 3 пъти. Но ме и Митко само 3 пъти съм го изпитал. Митко, дай една цъка. Е, пак ли аз бе, господине? Колко как пъти? Ти? Ма, значи, аз искам... Ти да си сериозен. Ва, не може. Ма застана си ми там, си ми седна, си разплекнал краката. Не става така. Ученик ли ще ставаш? Какво е това са? Ма то се да... Да. Ма, добре са, значи сега ми отговаряш. Няма ли? Е, и ми говориш на бе. Добре, добре. Аз сега да те видя, искам да ви напишеш химичен елемент на водата. Малко няма... Ма не със синьото, кой пише със синьо, бе? Със зеленото пише аз. Добре, бе, дай синьото, айде. Е, значи не мога да сетиш един път. Давай. Водата, значи. Водата. Вода. Вода. Ето това е вода. Ама как и пишеш така криво? Аз са, значи, бе, това е несериозно. Просто, ма прочети ми го, аз ти го казвам ти. Вода. Ма, вода. Вода, да не ти казвам, то вместо мозък вода имаш. Водород, кислород. Така. Два пъти водород, кислород, вода. Повече от 3 не мога ти пише. Това е. Колко ще за срока? 2. За тебе аз толкова компромиси правя, няма. Чичо бидончо. Извява се. Чакай. Вече съм готов за вашите простоти. Чубан, чубан, ти си мой човек. Я... Чакай. Никой не изтрия таз дъска. Значи, когато аз стрия, вие ще мълчите. Така. Математика имаме днеска. Искам да ми отговориш на ето този въпрос. Така. 5. По 5. Веко, внимайте. Значи ти не ми казваш да внимавам. Давай. То, давам, добре, давам. 5 по 5. Колко е? Атака! 5 по 5 сега. 5 е 10. Много добре. Значи ти си родемата. И аз мама така ми казва. Добре, аз дай сега една по-трудна задача. Дай сега виеме. Оп, така. Чай сега, как се пише плюс? Чай, така. А, е, тук е. Ага. И, така. Е. Дай сега да виеме. Те сега сложните ми давате.
Дай го сега, бе. Давай, да, тук ми свърши водата. Така? Ако... Нали, за срока може да... А, ама що не каза така, бе? Нали, за 6, бе? Аха... Вижте, тук е 6. Да. Сядай се, ние ще се разберем после. След часа, какво ще правиш, бе? Добре, ученици, имаме бонус задача. Който намери хикс на дъската, му пише шестица еса, е в този момент. Кой иска да излезе? Аз господине. Айде, Балкале, дай ме толче, излезе. Ето хикса, господине. Ти сериозно ли, бе? Бе, аз сядай бързо, бе, какво тук, значи този пубертет, сядай бързо, изчезваме тук. Значи, паска.